ще я режем. Как става номера? Сега ви обяснявам как става номера. Хващате ножа, двамата с дясната ръка. Вземете ножа и го падете. Така. Стоп! Искам да се дигнете ръцете нагоре и двамата. Високо горе. Какво наблюдаваме сега? Губим се микрофона. Този, на когото ръката е отгоре, той ще командва в семейството. Дали не на тебе се падна? Той шанс ви дадох. Така, добре, режете едно парче от горния плат. Отгоре додолу. Додолу. Не чак додолу, само горния плат. Всъщност както искате. Тортата си е ваша, режете колкото искате. Толкова голямо парче, колкото искате да ви е сладък. После не ми харесва. Така, сега, слагате тук в тази чиника. Слагайте. Да. Точно така. Браво, чудесно. Оставете ножа и сега правим ритуал по захранване с торта. Знаете ли какво е? Сега ще ви обясня. Ще им връзване ли очите? Да.